Даяна Иванова е единствения представител на Сторозагорския клуб, който ще вземе участие на започналото в Съединените щати световно първенство по борба за мъже и жени. Възпитаничката на спортен клуб Бероя, която е бронзова медалистка от Европейското първенство за кадетки през миналата година, ще влезе в битка за отличията в категория до 75 кг. В надпреварата при мъжете участие ще вземат още 4 бивши възпитаници на спортно училище Тодор Каблешков. Явор Янаки вече приключи участието си в Лос-Анджелес, след като загуби във втория кръг на репешажите от представител на домакините и не успя да спечели олимпийска квота. В класическия стил на Тепиха предстои да излезе Христо Маринов, а в свободния за медалите ще спорят Георги Иванов и Борислав Новачков.